Министър Дончев, защо жителите на община Елхово трябва да подкрепят отново кандидатът на ГЕРБ за втори мандат? Сигурен съм, че те могат да посочат повече причини, от колкото мога да посоча аз. От моя гледна точка обаче, ние трябва да подкрепяме и трябва да насърчаваме тези, които постигат резултати. Това, което се е случило през последните 4 години в Елхово, е изключително окуражаващо. Това е заявка, че може да се случи още повече. Аз, разбира се, нямам право да гласувам тук, но ако имах възможност да гласувам в Елхово, бих гласувал за господин Киров. Благодаря. Сега един въпрос извън предизборната битка. Вие сте на посещение в Ямболска област, за да инспектирате изпълнението на работите по път 1-7. Какво е вашето виждане до момента? Предполагам, знаете, че аз бях един от големите поддръжници за отделянето на средства за рехабилитацията на този път, защото от предишни мои посещения разбрах така колко е и проблемна ситуацията и каква е голяма нуждата. Днес използвах повода, предвижвайки се от Ямбол към Елхово, да видя как тече реконструкцията, без да имам ангажименти на строителен надзор. От това, което видях, мисля, че реконструкцията върви с добри темпове и добро качество. Министър Дончев, да ви попитаме още нещо. Периода знаете ли, в който ще стартира този проект път 1-7? Кога евентуално той ще бъде готов и гражданите ще могат да пътуват по него? Трудно ми да говоря в момента. Лесно може да се направи справка. Поемам ангажимента, след като направя такава, да ви върна информацията. Не обичам за сериозни неща, особено когато става дума за цифри, да говоря на импровизация. Благодаря ви.